Тази вечер продължаваме да говорим за децата, защото миналия път не можах да си довърша всичко, което бях предвидил. Но само лек преговор, какво говорихме миналия път. Миналия път говорихме, че на първо място трябва да имаме деца, за да изградим едно поколение, което познава Бог и знае как да ходи с Бог, което е мечтата на нашата църква. Ние трябва да имаме деца и говорихме, че в повечето случаи в България има мислене, че повече от едно или две деца са твърде много. И че в България няма как да отгледаш повече от едно или две деца. И ако имаш трето деца, ти вече си някой, който не е с целия си. И повечето пъти оправданията за това са, че в България не можеш да си позволиш да гледаш нормално повече от две деца. Две деца е такъв голям тормоз и толкова трудно, че камо ли за три или повече. И в същото време е интересно как държави, които са в пъти по-бедни от нас, пък могат да си позволят да имат повече от две деца. И имат повече от две деца и си ги гледат нормално, да, нямат всичко, което си поискат, обаче може би това е често нашия проблем. И всъщност разбирате ли, че материализма в България ни е научил да мислим, че ако не можеш да си позволиш всичко, което искаш, ти не можеш да бъдеш щастлив. Ако не можеш да отидеш в магазина да си купиш абсолютно всичко, което искаш, ти не можеш да бъдеш щастлив. Ей, това не е Евангелието, това не е Библията, това е мисленето и философията на света, която не работи. Нашето щастие не зависи от това какво може да си позволим материално. Да, не казвам, че да можеш да си позволиш материални блага е нещо лошо, напротив, много е хубаво. И да си позволиш нещо, да си купиш нещо, да, носи ти много добро удовлетворение. Хубаво е да можеш да си купиш каквото си поискаш. Обаче това не е истинско щастие. Колко от вас обичате да си купувате нови неща? Всички обичаме. Колко от вас се радвате и сте много щастливи, като си купите нещо ново, което сте искали много? Обаче искам да ви питам, колко дълго трае това? До вечерта, един ден, два дни, една седмица. Разбирате ли, това не е истинско щастие. Така че да вярваш, че трябва да имаш някакъв такъв финансов статус, да можеш да позволиш на детето си всичко, което то иска, за да може то да израсне нормално, е абсолютна фалшива философия. Ми какво ще правя, като детето ми отиде на училище и приятелчето му има маркови обувки, пък аз не мога да му купя? Какво става, като видя, че детенцето в училище от неговия клас има най-новия модел телефон, пък аз не мога да му го купя? И това е чудесен момент да научиш детето си кои са стойностните неща в живота. И какво трябва да цени, какво трябва да разбере, че е нещо преходно. Разбирате ли, ние се опитваме да запазим децата си, да ги предпазим от някаква болка в живота си. Обаче, ние не можем да предпазим децата си от болката в живота. Болката е част от живота. И всъщност, докато са деца, ние трябва да ги научим как да се отнасят към болката в живота. Не като към нещо, от което трябва да бягат, а нещо, което ще ги направи по-силни, като възможност за растеж. И когато нещата не се получават както те искат да се получават в живота, не да мрънкат и да кажат, това не ми се получава, ами се изправят на краката си и да кажат, аз няма да оставя това да ме събори. Аз ще бъда по-силен от него, аз ще продължа напред. И ако е нещо истинско и стойностно, дори и да не се получава лесно, аз ще намеря начин и трудно да е, но ще го накарам да се случи. А ако е нещо, за което не си струва да се бориш, човек трябва да се избира битките в този живот, нали? Така че това са чудесни възможности да научим децата си на мъдрост в живота. И това, че не може да се позволи всичко, изобщо не е бедствие, не е беда, не е драма в живота ти и в никакъв случай не трябва да те спира да имаш повече деца в живота си, защото децата са нещо безценно. Както ви казах миналия път, света ни е накарал да заменим децата си, които бихме могли да имаме, за пари, за екскурзии, за кариера. Никой нормален родител, който има дете в момента, не би заменил детето си за които и да е от тези неща. И всъщност знаем, че децата ни носят най-голямото щастие в живота, а често ние ги заменяме за такива преходни неща, които днес ги има, утре ги няма и други да ги има, те не ни носят истинско щастие. За това говорихме в тази насока миналия път и когато говорим за тези неща, искам само да съм сигурен, че не чувате това, което ни говорим. Не казваме, че бедността е хубаво нещо. Не в никакъв случай. Бедността не е хубаво нещо и Библията казва, че бедността е проклятие. Библията никога не казва, че да си беден е хубаво нещо. И затова Давид каза, че в целия си живот той не е видял праведния човек да проси.
което означава, че един праведен човек трябва да има винаги възможност да си покрие основните нужди. Въпросът е обаче, че живеем в едно общество, в което основни нужди вече е дигнат на такъв висок стандарт, че ако отидеш в третия свят, ще бъдеш шокиран какво означава основни нужди. И апостол Павел казва, облекло и прехрана, ако имам достатъчно е. Аз мисля, че това е един доста добър стандарт за основни нужди. Да имаш плазма, телевизор не е основна нужда. Нали? Да имаш смартфон е хубаво нещо, но това не е основна нужда. Дори да имаш мобилен телефон не е основна нужда. Колкото и невероятно да ви се струва, повярвайте ми, дори без мобилен телефон може да съществувате. Знам, че е абсурдно да го вярвате, но света не спира, ако нямате мобилен телефон. Света не спира, ако нямате интернет. Разбира се, че тези неща са хубави, но разбирате ли, трябва да се пренастроим малко тук мисленето. В същото време, това, което не искам да чувате, ние не казваме, че трябва да живеем посредствен живот, ние не казваме, че не трябва да се стремим към генериране на финанси. Напротив, ние сме проповядвали и ще проповядваме, аз съм замислил да говоря отново за тези неща, че ние като християни вярваме, че не просто трябва да се покриваме основните нужди, но ние очакваме благословение от Бог да ни дава идеи, да ни дава мъдрост, как да изкарваме финанси, които са повече от достатъчно. Не да имаме само нашите нужди да покрием, но да можем да благославяме други хора около нас и да им помагаме в тяхната трудност. Така че ние вярваме за благословение и ние не казваме, когато говорим за тези неща, ние не казваме, че ми достатъчно ме да мога си да се нахраня, да се облека, това ми е достатъчно. Не, въпросът е да бъдем благодарни и доволни за това, но трябва да се стремим към повече, защото ако искаме да занесем Божието царство до краищата на земята, това става с пари, приятели. А ако искаме да благославяме живота на хора, това става с пари. Въпросът, знаете ли обаче какъв е? Че ние трябва да изградим правилно отношение към финансите, защото проблема с парите не се определя от това колко пари имаш. Виждал съм хора, които са богати, имат проблем с парите и по същия начин имат същите проблеми и бедни хора. Ако имаш проблем с парите и нямаш правилна ценностна система, дори милионер да станеш, ти пак ще имаш проблеми. Защото знаеш ли какво ще направиш? Тогава ще взимаш още по-глупави и големи кредити. Тогава ще изразходваш всичките си пари не за нещо стойностно, но само за почивки, само за екскурзии, само да си купиш по-новата кола, по-голямата къща. Не ми вярвате ли? Е, вижте ги те в Холивуд какво вършат. Сега да не изпадам подробности, но за колко холивудски звезди сте чували, че са изпаднали в финансова криза, понеже не могат да се платят дълговете? И си кажеш, как може човек, който печели стотици милиони долари на година, да има финансови дългове? Разбирате ли, че отношението към парите не се определя от това колко малко или колко много имаш, а от твоята ценностна система? Така че ние не говорим да бъдем бедни, а говорим да имаме правилна ценностна система. И понеже ви казах, когато започнах да проповядвам за мечтите, които имаме като църква, че всяка неделя, когато говоря за това, ще ви давам по нещо практично. Миналата неделя дадах практична задача на всички семейства да мислят и да се молят колко деца да имат. Продължавайте да го правите, защото ние вярваме, че трябва да имаме повече деца. Децата са богатство. И всъщност до сега, откакто започнах да говоря за визията на църквата ни, вече практичните ни задачи са три. Не знам дали си ги спомняте. Първата практична задача беше срещни се и създай приятелство с някой, който не познава Бог. Втората задача практична беше, ако има човек в неделя, с когото не се познаваш или виждаш това лице, но никой не си се запознавал с него, отиди и се запознай. Правите ли го? Правите ли го? Добре. Ако има хора, които не са го направили, нека да го направят. И третата задача, която ви дадахме миналия път, е за всички семейства, които на всички семейства да обмислят колко деца искат да имат. В края на това събиране ще ви дам още една задача. Но другото нещо, за което говорих миналия път, е да изграждаме взаимоотношения с децата си, да инвестираме време, да прекарваме време с тях. Това е една много важна инвестиция, която трябва да направим, защото тя ще определи бъдещето на тези деца. Също ги говорихме миналия път да ги учим на покорство. И когато говоря за покорство в нашия свят, покорството, бих казал в нашата държава, покорството много често се разбира като слабост. Защото ние вътре нещо в нас ни казва, аз няма да оставя на някой да ми казва какво да правя в живота.
И когато говорим за покорство, ние така си го представяме, че някой ни контролира, че някой ни казва какво да вършим в живота си. И тук не говорим да отрежеш крилата на някой, да го превърнеш в мирен послушник, който няма глас. Не, не говорим за това. Покорството, приятели, е част от живота. Ти не можеш да избягаш от него, защото в даден момент от живота си ти винаги трябва да се покоряваш на някого. Ти трябва да се покориш на законите на държавата, в която живееш, нали? Трябва да се покориш на правилата, които са създадени на твоето работно място, правилата, които твоя работодател е поставил. Или ако работиш с някакъв уред, ти трябва да се съобразяваш с правилата за безопасността на този уред. Ако решиш да вземеш сушоар и да го включиш в контакт, да го пуснеш да работи и да го пъхнеш във ваната, да ти стопли ваната, докато си вътре, резултатите няма да са хубави, разбираш ли? За твоето здраве ти трябва да се покориш на тези правила. Или правилата, които има в една държава за плащане на данъци, или правила, свързани с органи на реда, правила на учебното място. Няма начин да избягаш от това. Ако не се научиш да бъдеш покорен в живота си, ти ще имаш проблеми. Ти не можеш да оцелееш в този свят по един функционален начин. Хората, които не са се научили да покорство, в повечето случаи свършват в затвора. Така че, когато говорим да научиш детето си на покорство, не говорим за някакви ограничения, безмислени, някаква строгост, където го вкарваш в някакви легалистични рамки и му режеш крилата, но говорим за това дете да изгради тази ценност, тази способност, защото на първо място, най-важното покорство, което трябва да имаме, е покорството ни към Господа. И когато учим децата си да се покоряват, Божието Слово ни дава един принцип. Няма да говоря в дълбочина за покорството тази вечер, само лек преговор на миналия път, но Божието Слово ни казва да се покоряваме в Господа, което какво означава? Че на първо място нашето покорство е пред Бог. И ако, примерно, държавата ни изисква нашето покорство, но ако държавата ни кара да правим нещо, което е против Божиите стандарти, ние на първо място се покоряваме на Бог. Така че единственият случай, в който ти е позволено да не се покориш на власти на тази земя, или на родители, или на авторитети в живота ти, е ако те карат да направиш нещо, което Бог ти казва, не го прави. Примерно, ако в тази държава в един момент пуснат закон и ни кажат, забранено ви е да проповядвате Евангелието, познайте какво ще се случи. Няма да ги послушаме. Ние ще продължим да проповядваме Евангелието, въпреки забраните, ще търсим всякакви начини. Така е било по комунизма, така е в момента, за съжаление, в много държави в света, където хората с цената на живота си вярват в Бог и проповядват Евангелието. Нашето покорство на първо място е в Бог. Днес продължаваме и продължавам да говоря за това на какво да учим децата си, за да могат те да познават Бог и да се научат как да ходят с Бог. Другото нещо, на което трябва да ги научим и е много важно, е да ги научим на уважение. Има един стих в Библията, той е цитиран и в Новия Завет, но за първи път го виждаме в Стария, намира се в Второзаконие 5 глава 16 стих. И там се казва така: почитай баща си и майка си, това е част от 10-те Божии заповеди, почитай баща си и майка си, както Господ твой Бог ти заповяда, за да се продължат дните ти и да ти бъде добре в земята, която Господ твой Бог ти дава. Почитай баща си и майка си. Има разлика между покорство и между почет или уважение. Преди малко говорихме за покорството, говорим за уважение. Трябва много да сме наясно, че за да уважаваш някого, не е нужно и не е задължително да си съгласен с него. Не е нужно да го харесаш. Не е нужно да му се покоряваш. Но ние трябва да уважаваме хората около нас. И трябва да научим децата си да уважават хората около нас. Когато едно дете израста и все още е дете и живее с мама и тати като дете и е зависимо от мама и тати, той е длъжно да се покорява на мама и тати. Но когато това дете стане самостоятелна личност, когато навърши пълнолетие и трябва да започне да поема отговорност за своя живот, тогава той е длъжно да продължи да ги уважава, но той не е длъжно да се покорява на тях. Трябва да направим разликата. Много ми е странно и срещам хора, които са на по 22-3 години и все още позволяват родителите да ги контролират. Приятели, това не е здравословно, това не е библейско. Библията казва, че децата трябва да се покоряват на родителите си. Обаче не се казва, че когато си вече пълнолетен и си самостоятелен и си поел отговорност за живота си, би трябвало да си поел отговорност за живота си, ти трябва да се съобразяваш с всичко, което родителите ти казват. Да, уважавай ги, да, чуй ги, защото в родителския съвет има много мъдрост, но в край на краищата ти си този, който трябва да вземеш решението. Знаеш ли защо? Защото вече си
пълнолетен и ти трябва да поемаш отговорност за всички последствия в живота си. В момента, в който си отговорен да поемаш последствията в живота си, ти си този, който взимаш решението, не твоите родители, не мама и тати. И затова по-късно, когато говоря за тинейджерите, ще ви говоря за това, че не е здравословно един тинейджер, един мъж или жена да е на 20, 22, 23 години и изцяло да разчита на мама и на тати, а той трябва по някакъв начин вече да започва самостоятелен живот, да изгражда отговорност и така нататък. Но за това ще говорим по-нататък. Обаче, независимо в каква възраст си, особено като деца, ние трябва да уважаваме родителите си. И родители, наша отговорност е да научим децата да уважават. Те сами едва ли ще го научат. Ние сме тези, които сме отговорни да ги научим да уважават. Знаете ли, много ми е странно винаги, когато видя дете да удря родителите си или да ги обижда. За мен това е било недопустимо. И родители, никога, ама никога не позволявайте на вашето дете да ви удря, да ви обижда или да се държи неуважително с вас. Не става въпрос дали сте прави или криви, детето трябва да знае, че родител се уважава. Аз като дете не можех и да си представя да ударя родителя си или да го нарека с някаква обидна дума. Това беше абсурд, защото знаех, че последствията са много строги. Когато направих нещо неправилно, имаше последствия, но знаех, че ако проявя неуважение към родителя си, това вече е друго ниво на последствия. Там нещата ставаха супер сериозни. И вижте, причината, поради която трябва да ги научим и не трябва да позволяваме никаква нотка на неуважение към родителите, не е защото ние искаме да имаме някаква власт към тях. Защото ако не ги научим на това, ние сме отговорни на Бог, че не сме ги научени на едно от най-важните неща в живота. И вижте, в този стих се казва: почитай баща си и майка си, за да се продължат дните ти на земята. Разбирате ли, че това дали уважаваш родителите си или не, влияе директно на това как ще живееш живота си на земята. Когато почиташ родителите си, има благословение върху теб. И ако не ги почиташ, има последствия. Затова е важно да научим децата си да уважават родителите си. Ако ги научим да уважават родителите си, ще ни е много по-лесно да ги научим да уважават и хората около себе си. Спомням си една история от нашето детство. Аз бях, може би, на 10-11 години, сестра ми иначе е била на 11-12 години. И бяхме в една от компания от големи хора. Майка и татко ги нямаше. И се случи една ситуация, в която особено аз, подкрепен от сестра ми, но особено аз бях главно действащо лице, прояви голямо неуважение към моята леля и говорих по начин, по който беше изключително непристоен. Когато родителите ме научиха за това, освен че проведаха много сериозен разговор, те казаха: сега ще последва и наказание. Казаха ни: дайте ни един ден и ще ви измислим наказание. След един ден дойдоха и наказанието наистина беше много сурово. В продължение на не знам колко месеци, може би и година, с моята сестра се събирахме пари и вече не си спомня какво искахме да си купим, но бяхме събрали сериозна сума пари. И баща ми каза: вашето наказание, давате тези пари на майка си и те отиват за семейството, а не за това, което искате да си купите. Казвам ви просто! Нещо ме удари право в сърцето. И до края се надявахме, че ще кажат: айде, опрощаваме ви го, но повече не правете така. Обаче не се случи. Дадохме тези пари, се прибрахме в стаята и никой няма забравя репликите на сестра ми. Тя каза: ей, удариха ни по най-слабото място. Някой ще каже: о, това е много жестоко. Не, приятели, това не е жестоко. Това са били едни мъдри родители, които са знали, че трябва да научат децата си на уважение. И повярвайте ми, това беше безценен урок, че трябва да се научим да уважаваме хората, дори когато не сме съгласни с тях. Не означава, че трябва да се съгласяваш с всичко, но трябва да се научиш да уважаваш. Разбира се, аз съм сигурен, че нашите родители после са използвали тези пари нещо свързано с нас, да ни купят нещо и така нататък. Нали, не са някакви родители, които ще отидете и ще ги прахосат, нали, да ги изядат и да ги изпият.
Но по-скоро това е било урок, урок за нас и това е било един важен урок, на който да ни научат. И знаете ли, дадох си сметка, докато мислех за тези неща и докато се подготвях, дадох си сметка, че това възпитание по такъв начин ме е изградило, а и вярата ми в Бог, че днес дори когато вляза в конфликт с някого и той ме обижда, и ако аз реша да го обидя, ама така хубаво да го обидя, трудно ми е да измисля как да го обидя, каква реплика да му кажа, с какво нарицателно да го нарека. Защото в мен явно е изградена една такава вътрешна защита, че аз не трябва да обиждам никого, че трябва да уважавам. И ако се наложи да прескоча тая бариера и тая защита вътре изградена в мен, това възпитание, трябва да изразходя страшно много сили. И трябва да съм и супер креативен, за да измисля как да го обидя този човек нарочно. Нали, на някои хора им идва отвътре да обиждат. Защо? Защото явно не са имали такова възпитание. Ние като родители трябва да научим децата си да уважават на първо място родителите. Ако ние не научим децата да уважават родителите, как може да ги научим да уважават други? Лесно е да уважаваш хората, от които имаш сметка. Но колко можем да уважаваме тези, от които нямаме никаква сметка, тези, които не харесваме? Трябва да научим децата си да ни уважават като родители. Друго нещо, което може би е едно от най-важните неща, които ще кажа в тези две недели, е, че трябва да предадем вярата на децата си. Трябва да предадем вярата на децата си. В Притча 22 глава 6 стих се казва: възпитавай детето в пътя, по който трябва да върви, и няма да се отклони от него, дори когато устарее. Това означава, че ако не го правиш, ако не го учиш на правия път, е много вероятно той да не ходи в него. И това, което наблюдавам, и причината, поради която казвам, че това е толкова важно, е защото в моите наблюдения, а и от това, което чета като статистики, в днешно време една от най-големите трудности на вярващите семейства е да предадат вярата на децата си. В Щатите, едно от движенията в Щатите са направили изследване, което казва, че 80% от деца, които са израснали в евангелски църкви, когато отидат в университета си до втората година, те са загубили вярата си. Те са оставили вярата си. 80%. Сега, мисля, че в България нещата не са толкова зле. Но факт е, че и по мое наблюдение виждам, че едно от най-трудните неща, които родителите имат, е предаване на вярата на своите деца. Разбирате ли, че това, което правим тази неделя, това, което имаме като живот в църквата, това, което Бог прави като свое дело в нас, чрез нас, разбирате ли, че ако ние не инвестираме вярата си в нашите деца, след няколко десетки години всичко това може да го няма? Разбирате ли, че ако няма предаване на вяра на следващото поколение, след няколко десетки години може Словото на Господа да не се чува в този град? Може да няма църква, в която тези деца да отидат? И всъщност разбирате ли, че вечността на нашите деца се определя до голяма степен от това колко ние ще предадем вярата в техните сърца, в техните разбирания, в тяхното мислене? Как да предадем вярата си? Едни от най-успешните начини, които съм видял през годините в моя живот и в живота на много други хора и семейства, ще ви кажа няколко от тях. Но това, което трябва да помним, е, че особено живота на едно дете, да му говорим, е важно, но много по-важно от приказките са личния пример. Личният пример много по-силно влияе в живота на едно дете от това, което му казваш. Казах ви миналия път, че до 7 годишна възраст децата копират страшно много, не толкова това, което казваш, а това, което правиш. И личният пример е един от най-силния начин, по който можеш да влияеш на твоето дете. Това поставя, между другото, голяма отговорност върху нас като родители, защото ако ние не живеем истински християнски живот, не може да очакваме да изградим истински христови последователи. Това, което сме ние, предаваме на нашите деца. И ако искаш да предадеш вярата си, въвличай децата във вярата си. Въвличай децата във вярата си. Как? Както казах, чрез личния си пример. Разговаряйте в семейството за тези неща. Както разговаряте за всичко друго, разговаряйте и за тези неща. Задавай му въпроси, коментирайте.
Питай го какво е научил в неделното училище или питай го какво знаеш за Исус Христос. Говорете за различни библейски истории, задавай му въпроси. Моли се с него, когато възникнат някакви неща като проблеми. Въвличай го във вярата си. Преди събирането ни една от майките разказа как детенцето е било болно през тази седмица и е повръщало. И вечерта още веднага, като са се върнали, са се молили за него. И на другата сутрин той е било абсолютно изцелено. Ето едно дете на 4-5 години, което преживява силата на Бог. Ето едно дете, което вижда примера, което е въвлечено в не само в приказки, но в действена вяра. Също като четете и се молите, взимайте го при себе си, нека да ви чува. Дори и да си играе, мислите, че като си играят децата и те не ви чуват, напротив, те попиват страшно много. Когато четете Словото, когато хвалите Господа. Също друго изключително важно, което смятам, че е за предаване на вярата в едно семейство, е като семейство да имаме време за молитва и четене на Божието Слово. И когато казвам това, не говоря за нещо трудно, за нещо дълго, не говоря да се събирате по половин един час, нали, хубаво е, но не говоря да е толкова сложно. Не, ако трябва, съберете се само за 5 минути, отворете една книга, в която, примерно, типа на хляб за всеки ден или с Божието Слово всеки ден, където има 1-2 стиха дарени и след това някакъв коментар. Прочетете ги за 2-3 минути, молете се като семейство. Дори само това да е. Лесно е, приложимо е, но това предава вярата в сърцата на вашите деца. Или четете по една глава от някои от книгите на Библията всяка вечер. Кратко се молете. Или ги редувайте. Един път от Библията, друг път от някаква книга. Просто намерете начин, по който да събирате семейството и да правите това заедно. Защото това е начин, по който предавате вярата на вашите деца. Взимайте ги със себе си, когато сте на църква, когато сте на група. Знам, че е жертва, защото когато си с деца, те са активни, не може да се отпуснеш да хвалиш Бог, не може винаги спокойно да слушаш Божието Слово, ако те са до тебе. Но казвам ви, това е просто сезон. Това са просто години, които ще минат. Тая трудност, която имате да ги взимате със себе си и да не може спокойно да участвате, това е сезон, който ще мине. Ще дойде време, когато децата ще израснат, ще са самостоятелни, ще може спокойно да хвалите Бог, да слушате Божието Слово, да не се налага да ги изкарвате и после пак да влизате и да не сте чули половината от проповедта. Да, жертва е, но приятели, тази жертва е инвестиция, която си струва. Страшно много се струва. Ако не научите детето си в първите 5-6-7 години да идва в църква и да свикне с атмосферата на църква, после ще ви е много по-трудно да го научите да свикне. Затова нашето дете от 8-я ден след раждането си е тук в църква. И когато с нас минем, когато се събираме някъде. Взимайте ги с вас, когато се събирате и коментирате духовни теми. Нищо, независимо колко разбирате или колко не разбирате, нямате си начин как това се посажда в тях като Божие семе. Между другото, за себе си, може би до голяма степен това, което съм изградил, не е било толкова от проповеди, които съм чувал, а от това, че майка ми и баща ми са ме взимали, когато се събирали с други вярващи, с други служители, съм ги слушал да коментират, да говорят, да дискутират, да вършат нещо. Това страшно много изгражда. Ако искаш да предадеш вярата на детето си, ти трябва да го въвлечеш, трябва да го ангажираш в твоята вяра. И Библията казва, че има предаване от бащите на децата. И се говори дори за двойно помазание, за предаване на двойна мяра от това, което ние като бащи и като родители имаме. И ако това е за добрите неща, че ние предаваме двойно помазание на всичко добро, което имаме, това може би същото е валидно и за лошите неща, които имаме. Ето затова ние имаме голяма отговорност в живота си. Да им дадем едно добро наследство. И отново ви повтарям, дори когато си мислите, че децата ни слушат, всъщност те страшно много чуват. Гледате ги, че се играят настрани, дори се говорят, обаче после могат да ви цитират думи. Те думи са се запаметили в ума им. Те са като празен бял лист хартия, на който ние пишем като родители. Също учете ги на стихове от Библията. Най-много се запомнят стихове от Библията, когато си дете. Повечето от стиховете, които аз помня на Исус, са стихове, които съм учил като дете. Много по-трудно запомням стихове сега като голям, отколкото когато съм бил като дете.
Това е едно от най-мощните неща, които можете да направите за детето си. Да посадите Божието Слово в него. Затова в неделното училище им се дават стихчета да учат, да запомнят. Това е чудесна инвестиция. Но, родители, искам да ви кажа нещо много важно. Не си мислете, че един час на седмица неделно училище ще замени ролята на семейството в живота на детето ви. Понякога съм виждал, не в нашата църква, но в църковната култура, родители, които не могат да се справят с децата си и отиват и ги пращат на църква, да ходят на детско, ако са тинейджери, да ходят на тинейджерско. И се надяват, че там ще ги оправят, там ще ги възпитат. Обаче, когато децата после върват в грешния път, те обвиняват църквата. Църквата не се е справила, вие не сте ги научили. Приятели, Божието Слово никъде не пише, че църквата ще възпитава твоето дете и че църквата ще учи твоето дете. Ние само помагаме на вас като родители. Родители, наша е отговорността да изградим децата си. Така че ние искаме да работим като екип, да работим в хармония. И помнете отново, децата се влияят най-много от това, което правим, много повече от това, което казваме. Така че да предадем вярата в живота им, едно от най-важните неща, които трябва да направим. Следващото нещо то е свързано с това, което говорихме до сега, но да ги научим на Божия път. Да ги научим на Божия път. Ефесяни 6 глава 4 стих казва, това са думи на апостол Павел, а вие бащи не разгневявайте децата си, а ги възпитавайте с поучението и наставлението от Господа. Ще ви прочета един по-разширен превод на този стих. Бащи, не дразнете и не провокирайте децата си така, че те да се гневят. Не ги вбесявайте до точката на ядосване, но ги направлявайте нежно, чрез обучение и дисциплина в съвета на Господа. Винаги съм се чудил, дълго време съм се чудил, какво означава бащи, не дразнете децата си. Сега, бащите имаме, особено момчетата, имаме тази вътрешна нужда, способност да дразним. Още като малки момченца, нали знаете как сме се дразнили с момиченцата? Отиваме, взимаме нещата, разрошваме им косата, блъскаме ги и правим някакви неща, които ги дразнят. И те колкото повече ги викат, стига бе, остави ме на мира. Сякаш това за нас означава, давай повече, давай повече. И после, може би, като имаме деца, се закачваме с тях, обичаме да ги дразним. И като съм чел дълги години този стих, съм си казал, това ли се има предвид? И не съм разбирал какво има предвид апостол Павел, но апостол Павел не говори за това. Това си е чувството момчешкото, което от една страна е хубаво, от друга страна трябва да го държим под контрол и да не се дразним толкова много. Първото, което трябва да имаме предвид е, че когато апостол Павел е писал това, това е било във време, в което жените и децата са били считани за по-ниша класа от мъжете. Те не са били считани като хора. В него време жени, деца и роби са били считани за по-малко от хора, като ниш клас същества. И мъжете са били считани за превъплъщение едва ли не на Бог. Те не са имали равни права. И този стих всъщност говори за един баланс. И това е баланс, който трябва да сме сигурни, не само бащите, но и майките, че пазим като родители. И всъщност искам да ви прочета един коментар на тези стихове, защото те много добре описват това, което този стих казва и този баланс, за който искам да говоря. И мисля, че ще го намерите много актуален. И този коментар казва така. Бащите и по принцип родителите трябва да разберат, че те не са върховният шеф в семейството, а настойник на семейството. Бог е върховната власт, а на бащите е дадена отговорността да управляват семейството като настойници, отговорни пред Бог. Родителите трябва да учат децата си на духовни истини, чуйте, на духовни истини, а не на личните си предпочитания. Крайната цел не е родителска власт, а да научат децата си да се покоряват на Божията власт. Между поколенията винаги има разлики, но Божественият авторитет е валиден за всяко поколение. Не е нужно децата да имат същите навици, да избират същите неща в живота като техните родители, за да са угодни пред Бог.
Трябва да внимаваме да не се опитваме да вкараме децата си в нашите културни разбирания и лични предпочитания, а да ги учим на принципите на Божието царство. И този пастор, който пише този коментар, казва: от работата си с много млади хора съм виждал, че повечето младежи, които са извън контрол, са израснали в много консервативни християнски семейства, където не им е давано право на избор и свобода. Свободата на избор е важно преживяване, което трябва да има всяко дете, стигайки до възрастта, в която може да прави избори. Децата трябва да изграждат живота си на основата на лични убеждения и вяра, а не на разбиранията на своите родители. Разбирате ли за какво се говори тук? Това се проявява както в християнски, така и в нехристиянски семейства. Това, което често се получава, е когато в дадено семейство има много стриктни правила, много стриктна дисциплина и децата се възпитават не толкова в истините на Божието слово и принципи, но ги вкараш в някакви твои си разбирания, понеже ти си представяш и ти вярваш, че света е еди какъв си и че Бог е еди какъв си и това е единственият начин, по който можеш да угодиш на Бог. И че ако искаш да имаш добър живот, трябва да имаш еди какво си образование и да поемеш по еди какъв си път и вкарваш детето си в някакви легалистични релси. Това, което често се случва, е, че зависимост от детето, детето реагира по два начина. Ако ти налагаш такъв човешки, не божествен контрол и хомот върху детето си и такива разбирания, ако твоето дете е с по-мек характер, то ще се превърне в едно свито, в едно неуверено дете, на което ще си отрязал крилата, както се казва, потенциал и възможност за развитие. И то ще се изгради като дете често с малоценности, с ограничения, които ще му пречат да се развие като потенциал. Обаче ако детето ти е със силен характер и са наложени върху него такива силни, контролиращи принципи, легалистични принципи и дисциплина, тогава ще изградиш един бунтар. Защото силният характер не може да се справи с тези големи и силни ограничения. И тук не говорим, ето разликата, тук не говорим за Божиите стандарти. Тук говорим за някакви човешки разбирания за това как трябва да живееш живота си, какви точно избори трябва да правиш, колко от вас сте се сблъсквали с случаи на родители, които до такава степен контролират децата си, че те едва ли не трябва да изпълнят мечтите на родителите за техния живот. И затова Божието Слово казва, че ако ние като родители учим децата и ги притискаме да правят изборите, да харесват нещата, които ние харесваме, им казваме, че ако ти не слушаш музиката, която аз слушам, няма да си угоден на Бог. Ако ти не се занимаваш с хобитата, с които аз се занимавам, нали, това са крайни примери, няма да си угоден на Бог. Единственият начин да си угоден на Бог е еликъв си начин. Ако особено детето е с силен характер, то ще стане един бунтар. И точно затова Божието Слово казва, че не трябва да водим децата си до такава точка, където до такава степен да ги дисциплинираме твърдо и легалистично, че те да започнат да изпитват гняв, да си ядосват. А вижте, следващата част на стиха казва да ги учим на пътя на Господа. И точно затова, когато налагаме дисциплина или правила, трябва да се запитаме, това пътя на Господа ли е? Това стандарта на Библията ли е? Или мое предпочитание? Това истината на Божието Слово ли е, която казва, че така трябва да живее живота си? Или просто това е мое разбиране, че това е правилният начин да изживее живота си? Нашата задача като родители е да учим децата на пътя на Господа. И сега тук не говоря за неща, които ти можеш да имаш като правила в твоя дом. Примерно, когато аз живеех в дома на моите родители, там си имаше правила. Ще правиш еди какво си, няма да правиш еди какво си и така нататък. Аз трябва да се съобразявам с тези правила, независимо от това какъв тип човек съм. Примерно, ако в моето семейство е имало принцип да бъде всичко изрядно, чисто, подредено, когато аз съм живеел там, е трябвало да се държа стаята подредена. Аз може да не съм подреден човек и когато отида и живея сам в дома си, да държа много разхвърлено. Обаче, независимо от това, когато аз съм в дома на моите родители, аз трябва да се съобразявам с това правило. Обаче това не означава, че моите родители ще ме притискат и ще казват, ако искаш да си угоден на Бог, или единственият правилен начин в твоя живот е
да си държиш всичко подредено, никога да не е разхвърлено, дрехите с къс ръкав да бъдат тук, дрехите с дълъг ръкав да бъдат там. И ако ти не го правиш по такъв начин, ти не ставаш. Ти няма да успееш живота си. Нали, абсурден пример ви давам. Но говоря за такива неща, защото всеки има някакви убеждения за това как е правилно да се живее. Какъв е правилният подход в живота, какви са правилните избори. И разбира се, че като родители ние влияем в мисленето на децата ни за това как да живеят живота си. Трябва да бъдем сигурни, че ако нашите деца поради една или друга причина имат малко по-различно виждане за живота си, ние не трябва да ги притискаме и да ги вкарваме в нашите коловози. Нашата задача е да ги научим на пътя на Господа. Иначе, ако се опитваме да наложим нашите си разбирания, и отново тук не ви говоря за истината на Божието Слово, не ви говоря за неща, като кое е грях и кое не е грях, как трябва да живеем чист живот и какво Божието Слово казва, да почитаме Бог и за уважение и така нататък, за принципите, които ви говорих до сега. Но тук говоря, както този коментар каза, за лични предпочитания, за индивидуални неща, т.е. говорим за неща, които не става просто дали е правилно или неправилно. Там не говорим за такива категории. Както, примерно, ако говорим какъв цвят предпочиташ, тук не става въпрос какъв цвят е правилно да предпочиташ. Нали? Няма такова понятие. Всеки има предпочитание. Обаче, ако ние налагаме върху децата си такива предпочитания, много вероятно е да ги доведем до бунт. И затова апостол Павел казва, не разгневявайте децата си, т.е. не ги дисциплинирайте по такъв начин, че да ги водите до бунт, но ги дисциплинирайте и ги водете в пътя на Господа. Другото нещо, което вярвам, че като родители трябва да помним живота си, е винаги, винаги да бъдем благодарни на Бог за децата си. Винаги да бъдем благодарни на Бог за децата си. Като родители с Нори, ние се стараем дори в най-неприятните моменти, дори когато ни е най-изнервено, когато нашето дете прави неща, които просто вече се чуеш къде да си побереш гнева и да не го изкараш навън. Дори в тези трудни ситуации се учим, не казвам, че не е лесно, но се учим да благодарим на Бог за нашето дете. Защото децата са дар от Бог, независимо колко те изнервят. Никога няма да забравя тази история, аз съм ви разказвал преди доста време, за един християнин, който е бил маняк и все още е маняк на тема подреденост. Искал е всичко да му е изрядно вкъщи. И жена му е правила всичко възможно, за да държи подредено чисто. Той е работил, тя е била тя не е работила, грижила се за трите им деца и за къщата, и за храненето, и за всичко. И тя се е старала винаги, когато се върне, той да е подреден, обаче с три деца, знаете, че това не винаги е възможно. И той споделя как много често, когато се върне и отваря гараж да си вкара колата, вижда разпиляните играчки на децата и е трябвало да ги събира, вместо да си вкара колата директно, след целия уморителен ден, той да подреди играчките на децата, за да вкара колата. И казва отново, и всеки път, когато се случваше това, аз се разгневявах, въпреки че не го изразявах, аз се разгневявах вътрешно. И влизайки в дома, жена ми казва, ще съжалявам, скъпи, знам, но не ми остана време. И той казва, не се притеснявай, разбирам, но винаги казва в мене, имаше нещо, което ме разгневяваше. И казва, няма да забравя деня, който се прибирах. И отново отвори гаража и видях всички тези пръснати играчки. И точно момента, в който тръгна да се гневя вътрешно, каза, чух и усетих как Бог ми говори. Знаеш ли колко родители има по света, които биха дали всичко, за да се върнат и да намерят играчките на техните деца разхвърлени, защото те не могат да имат деца? Знаеш ли колко много родители биха искали да имат твоя проблем? Всички тези родители, които искат да имат деца, обаче не могат да имат деца. Те са готови да се справят не само с проблемите на това, че твоето дете разхвърля, а на много други проблеми, само и само да имат деца. И каза, в този момент буквално Бог промени нещо в сърцето ми. И тогава излязох и с песен на устата се и започнах да подреждам играчките им. И от тогава нататък никога не съм се разгневявал за това, че децата ми са разхвърлили играчките. И знаете ли, дори когато в нас има такива дни, когато живот ти струпа какви ли не обстоятелства и въпреки, че обичаме подредеността и чистотата, понякога се чуеш къде да стъпиш от дрехи, играчки, пране и така нататък,
Обаче, винаги като се прибра или като видя разхвърлените играчки на Вики вкъщи, просто нещо напълва сърцето ми, защото си казвам, Господи, подарил си ни невероятен дар. Да, разхвърлено е, но това означава, че имаме живо дете. Имаме благословено дете, което не е легнало да е болно, ами е живо, кипи от енергия, от здраве и си играе и разхвърля и му трябва някъде да си изразходи енергията. Чудесно, слава на Тебе, Господи, благодаря Ти за детето ми. Трябва да се научим да сме благодарни на Бог за невероятния дар, който Бог ни е дал в лицето на нашите деца. Дори когато реват, дори когато ни пилят мозъка, дори когато ни изнерват до неузнаваемост, и дори когато ги затвориш стаята и те вече пищят, защото не мога ги търпиш вече и се прибереш в твоята стая. Да може да кажеш, Господи, благодаря Ти за детето си. Въпреки, че искам да го пусна от петия етаж. Благодаря Ти за детето си. Амин. И друго, което искам да ми насърча, родители, тези две недели само докосваме темата за децата. Има толкова неща, които могат да се кажат. Това са само някои неща, които съм счел за по-важни да говорим. Родители, ако искате да изградите деца по благогоден начин, трябва да се образовате. Слава Богу, имаме книги, написани от много християнски автори. Отидете накрая, вижте какво има. Но няма начин без да се образовате. Разбирате, и това, че просто вярваме в Бог, не заменя образованието. И за да работиш една професия, хората ходят от 5, 6, 7 години в университет, а пък ние си мислим, че да бъдем родители е така от само себе си се получава. Няма да си представя колко, или може би осъзнавате колко, наследяваме навиците на нашите родители и колко често си казваме, аз като стана един ден родител, никога няма да направя тези грешки. И след години ставаме родители и вече децата ни израстват и в един момент се усещаме, че правим същите грешки. Защо? Защото не сме видели друг модел. Образовайте се, някои казват, нямам време. Точно затова казвам, че човек трябва да се образова преди да дойде времето да бъде родител. Човек трябва да се образова как да гради семейство преди да се ожени. Така че те, които все още нямате деца, образовайте се сега. Те, които вече имате деца, може би си казвате, закъснях, по-добре късно, отколкото никога. Но образовайте се, без това просто няма да минете. Ще минете, но ще има много пропуски. Миналия път някои хора ми казаха, да бяхме чули тези проповеди преди 20 години, така е. И ти днес като родител, особено ако имаш малки деца, ти решаваш дали след 20 години ще чуеш нещо и ще кажеш, що не бях го чул тогава и да си видиш грешките, или ще вземеш нещо и ще се образоваш сега, за да можеш да направиш много от грешките. Не, че ще останем съвършени родители, но може да спестим много на децата си и на нас, ако се образоваме. Бог е дал мъдрост в тялото Христово на много хора за различни области. Нека се възползваме, затова сме тяло Христово. Не може да очакваш, че ти всичко ще получиш така през една фуния отгоре и Бог ще ти говори за всичко. Затова сме тяло Христово, защото Бог дава на мен една мъдрост, на тебе друга и ние правим цялата картина цялостна. Друго нещо, което искам да ми насърча като родители, това вече не е нещо библейско, директно казано в Библията, но искам да ми насърча като родители да записвате децата си на уроци по изкуства. Записвайте децата си на уроци по изкуства. Нека да развиват уменията си, да свирят, да пеят, да рисуват. Това е много важно, защото, особено ако се замислите, децата израстват с музиката. Особено и тинейджерите израстват с музиката. Децата и тинейджерите имат нужда от изкуство, защото това е един от начините, по които те изразяват себе си. Или дори ако не обичат да изразяват и не могат да изразяват себе си, те обичат да чуват други и да виждат други да го правят. Защото изкуствата са един от силните и мощните начини, чрез които може да се изразява послание и да се влияе. Защо да оставяме само света да използва това средство? Защо не ние като вярващи да бъдем хора, които умеем да използваме тези средства? Знаете ли, в средновековията църквата е държала монопола, ако мога да кажа, в изкуствата. Ако искаш да се научиш да свириш, да пееш, църквата е имала най-добрите школи. Сега, лошото е, че църквата е наложила някакви легалистични ограничения, които са накарали хората да се възпротивят срещу тези ненужни ограничения. И тогава идва Ренесанса, когато
хората излизат извън рамките на църквата и започват да творят извън рамките на църквата. Това от една страна е нещо хубаво, което се е случило, защото е имало развитие, но от друга страна после виждаме как пък те са отишли в друга крайност, където изкуството се е превърнало в нещо, което не би трябвало да се превърне. Но нека да записваме децата си на уроци по свирене, по пеене, защото вижте, това не означава и не е казано, че те ще станат тия велики музиканти, велики певци, не е казано, че те ще си изкарват прехраната с това. Това е нещо, което специално много ми харесва на Запад. Че насърчават децата си да се въвличат в изкуство, дори в спорт, но особено в изкуство. Сякаш тук в България спорта, и там чувам, че се оплакват, че деца вече не спортуват, но особено в областта на изкуствата, все по-малко и по-малко хора инвестират в това. Сега покрай тези реалити шоута, като X-Factor, преди беше Music Idol, нали, малко от това стимулира развитието в тая насока. Но това е повече комерциално, отколкото изкуство. Там повече се прави шоу, отколкото изкуство. Не казвам, че е лошо, но трябва да дадем възможност на децата си да направят нещо стойностно с тези години, приятели. Защото едно дете, което развие умение, на първо място това ще развие интелекта му, това ще развие мисленето му, виждането му за света, ще развие самочувствието му, то ще се чувства по-уверено, когато може да прави нещо. Хайде, замислете се, вместо да седи пред компютъра по цял ден, вместо да си пишат само SMS-и и да се забърка в някакви интриги, що не насърчим децата си да инвестират времето си и да изградят нещо стойностно, като умение да пеят, да свирят. И знаете ли кое е другото нещо, заради което ви насърчавам? Защото когато едно дете развие умение, то ще бъде много по-полезно на Божието царство. Тая хвалебна група, която я виждате, след няколко години трябва да се обнови. И то не с хора на същата възраст, а с тинейджери. С млади хора, които могат обаче да свирят, които могат да пеят. Защото ако не могат да свирят и да пеят, как ще се включат тук? И ми се иска не само да се обнови, но и да се дигне нивото на тая група. А? Това обаче означава, че родители сега трябва да започнат да записват децата си на уроци по пиано, по китара, по барабани. Да пеят, да рисуват. Ми знаете ли колко красиво е, когато... Музиката е само един от начините, по които може да изразяваме хваление към Господа. Знаете ли колко красиво е било, когато съм присъствал на събирания, където по време на хвалението някой човек, който умее да рисува, по вдъхновението на Божието присъствие, рисува нещо на едно голямо пано и на края на хвалението имаше една картина. Това също е хваление към Господа. Що да нямаме хора, които умеят да го правят и това да бъде един от начините, по които да хвалим Бог. Колко от вас, когато погледнете тези картини, те ви носят нещо. Те носят нещо емоционално, някаква наслада. Защо да нямаме хората, които да го вършат под вдъхновението на Божието присъствие и тези картини да се попити с духа на Господа. Нека да инвестираме в живота на децата си, дори в тази област от живота им. Помогнете на децата си. Дайте им тласък в живота. И мога да кажа, че благодарение на моите родители аз мога да правя много от нещата, които правя днес. Аз едва ли бих се занимавал с музика, ако не бяха моите родители. Така че отново родители, ние сме тези, които насочваме децата си. На мен никога не ми е налагано да ставам музикант, никога не ми е казано, че това ще ми е живота. Обаче наша е отговорността да дадем възможности на нашите деца. Дай му възможност да се развива, пък нека то след години да си избере как да се развива. Пожелавам ви проблема, който вашето дете има да е следния. Когато навърши пълнолетие, да умее толкова много неща и да има толкова много таланти, че да се чуди в коя посока да поеме. Е това е, което ви пожелавам. За съжаление, повечето проблеми, които днес пълнолетните деца имат, е какво да правя? Нищо не мога, нищо не знам. Какво да правя за живота си? Не знам какво да правя за живота си. Това е продукт на безцелно тинейджърство, безцелно детство. Дайте посока на детето си. И накрая обещах ви да ви дам още една практична задача.
Първата, отново повтарям, беше всички семейства да помислят колко деца и да обмислят, защото може би вече сте решили, но предизвиквам да обмислите колко деца имате. Всички, които имате едно или две деца, предизвиквам ви сериозно обмислете да имате поне три. И не приемайте това като закон, а като насърчение. Вижте, Бог ви обича и ще ви приеме в небето. Не знам дали ще ви приеме в небето с две деца, шегувам се. Не, Бог ще ви приеме и без деца, защото нашето спасение и вяра в Господ и взаимоотношение не се определя от това колко деца имаме. Окей, не говорим за това. Но говоря за това, че има огромно благословение в големите семейства. Миналия път ви го казах. Така че това е задача номер едно. Обмислете сериозно колко деца да имате. Но второто нещо, което искам сериозно да обмислите и ви насърчавам да обмислите е, решете какво практично ще правите като семейство, за да предавате вярата на децата си. Какво е практичното нещо или неща, които ще правите, за да предавате вярата на децата си? И ви насърчавам, започнете първо от това да се молите и да четете заедно. Айде да не е всяка вечер. Веднъж, почнете от веднъж на седмица. Когато съберете децата си и кажете, хайде деца, сядаме да се молим и да четем. Отново не е нещо сложно. Просто вземете книгата Хляб за всеки ден или с Божието слово всеки ден. Почнете един ден. Някой да се моли с кратка молитва. Дори това да е. Това е много по-добре, отколкото да няма нищо. После увеличете на 2-3 дни и така нататък. Направете нещо, за да предадете вярата в живота на вашите деца. Амин. Нека да се молим. Господи, благодарим ти за всяко едно дете, което си ни подарил. Боже, благодарим ти за всяко едно дете, което ще ни подариш. И се молим за всеки един родител на това място, независимо дали са двама, дали е един, да излезеш върху него изобилна мяра на мъдрост, как да възпитава детето си. Исусе, ние знаем, че това е едно от най-трудните неща в живота, да възпиташ едно дете. Знаем, че в обществото, в което живеем, това е една от темите, за които има най-малко отвореност да чуваме, защото не обичаме да ни казват как да възпитаваме детето си. Боже, моля се да има отвореност в сърцата ни да чуем не думите на човек, но думите на Твоето Слово. И Боже, да се умеем най-вече да научим нашите деца да Те познават, да израснат като едни функционални личности, които на първо място служат на Бог и по този начин и да служат на обществото. Но това да са деца, които са стойностни, които могат да променят света около себе си към по-добро. Едни деца, които са се научили как да вярват в Бог и дори когато идват предизвикателни моменти, това да не ги срива, но да знаят ли са се научили как да се хващат за Бог и да побеждават. Да бъдат едни деца, които знаят как да бъдат покорни. Деца, които знаят как да бъдат силни, които знаят да бъдат мъдри, които уважават родителите си и хората около себе си, които да ходят в пътя на Господа. И Боже, нека да изградим в техния живот правилен модел за това как един ден те да отгледат децата си. Благодарим ти, Господи. И се моля за всеки един родител, особено в трудните моменти с децата му, да му даваш мъдрост и търпение. Мъдрост как да дисциплинира с любов, така че детето да се научи да спазва правилата на Твоето Слово и правилата в този живот, но в същия момент да бъде по начин, по който да не травмира детето си, да не го наранява, да не убива личността в него, но да изгражда личността в него. Боже, знаем, че едва ли може да намерим формула за това, но знаем, че Твоята мъдрост е повече от достатъчна. И се моля, Боже, дай решителност в сърцата на родителите в тази църква. Решителност да търсят мъдрост. Да търсят мъдрост в съвета на книги, написани от Твои служители, в съвета на успешни родители, да не се опитват сами да откриват нещата, но да се вслушват съвет, в мъдър съвет, защото Ти си казал, че има мъдрост в съвета на мъдрите. Благодарим Ти, Господи, и се молим за децата на тази църква, за поколението на тази църква. Нека да видим деца, които когато пораснат, да поемат щафетата на Твоето дело от нашите ръце, и да бягат дори още по-бързо и още по-успешно от нас. В името на Исус Христос се молим.
Амин.